Тук отдолу на този панел има две болчета. После се откача боксата от аварийните. Ето я. Като натискаме ето този щифт, оттам нататък вече става по-лесно. После съответно се развива, маха се ето това капаче, декоративното, после се развива ето я винт, демонтира се, съответно на ръка е много трудно да се работи. Спирам за малко. Тук отдолу съответно има щипки.